Здравейте, хора! В днешното видео ще играем Бебето в жълто. Ако сте нови в канала, моля абонирайте се или оставете едно лайкче на видеото. Да започваме. Тази игра не съм чувал за нея. И сега за първ път ще поиграем. Сега да видим за какво е тази игра. Да, хора, налага се да гледаме реклами, гадно нещо, но давай да започваме. Акт първи. Започваме. Говорим по телефон. Хора, започнахме! It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers. Тук нещо говорят. Take care. Thanks. Добре, казаха, че ключа е до саксията. Добре, мърдаме. Чакай това да си го оставим на място. Някой съсед да ни се кара. Ей там да пада. Вземаме ключа и отключваме вратата. Това ли е бебето? Бебето в жълто. Добре. Харесва ми, хубаво начало. Сега, какво става? Извинявам се, хора, някой път и така ще трябва да прекъсвам, защото тази игра има доста реклами. Чакай да започваме, айде. Айде за хора, започваме. Вечер номер 1. Трябва да нахраним бебето. Значи, къде е кухнята? Това ли е кухнята и тук? Добре, трябва да вземем това. Млякото от хладилника. Това ли е млякото? Добре, това беше лесно. Чай да затворим хладилника. Добре, това беше лесно. Бебе, ела тук. Ето ти мляко. То се насра. Добре, взимаме го да отидем. Сега трябва да го преоблечем. Добре. Тук ли? Добре. Тук. Какво е това? Моля те остава в тоалетната? Какво стане? Какво стане, ако те остава в тоалетната? Дай да видим. Хора, искате ли да видим какво стане, ако го оставим в тоалетната? Пускаме. Готови ли сте? 1, 2, 3. Бебе! Бебето изчезна. Ана! Опа. Бебчо, извинявам се. Много се извинявам. Хора, това беше много готино. Сега какво трябва да правя? Да вземам... трябва да взема тъй. Добре. Къде отиде бебето? Хора, къде отиде бебето? Ето го. Здрасти, печага. Коста. Добре, сменихме те, сега какво трябва да правим? Да те оставим. Добре. Айде да те оставим, Предполагам, че става тук някъде тук горе. Това ли? Не, това е заключено. Тук? Това бе. Това място. Моля те остава в пералнята. Аре, видим какво стане. Ти... Сега по-ревно. Чакай да видим какво стане, ако го оставим в пералнята. Искате ли? Затваряме. Какво стане? Готови ли сте? Това почна. Бебо! Бебчо, добре ли си? Какво става? Майко мила! Добре. Моля, останете тук да гледате видеото, защото ще се случват много интересни неща. Добре. Затваряме това. Може би повече няма да влизаме така. Очите ти са станали на нищо, завил му се свят. Каква хубава картинка. Значи тук ти е стаята. Ти имаш много хубава стая. Това е легото.
Ай ти да лагаш. Сега какво трябва да правя? Трябва да чета приказка, чакай. Какво е това? Трябва да сядаме само четем приказка най-вероятно. Ми да. Чакай хора, само да си смена позата. Готово. Айде, тръгваме. Не, благодаря, не ми се чете, бла-бла-бла. Давай, да, каквото било. Това. Я го видим. О, той спинка. Добре, значи сега да оставям. Чао, бебо. Това е лесно. Това наистина е лесно, като за първа вечер. Имам един въпрос. Че видях нещо в банята. Да. Каква е тази котка? Чакай. Добре, това беше малко крипи. Добре. Що има още една котка? Чакай да взема. Добре, това пак е крипи. Пише да сядаме на дивана и да гледаме телевизия. Добре. Охо, тостер 47 лева. Майко. Бебо. Да не се разрева. Бебчето реве. Чакай да отидем да му помогнем. Пише да отидем да го успокоим. Що се отвори вратата? Бебо? Тук ли си? Бебо, къде си? Тук не си в тази стая. Не си в заключената. Чакай да видим в тази стая. Бебо, защо те няма? Бебо? Тук ли си? Кой искаш? Сега пак трябва да отидем да те слагам. Добре, бебо. Айде. Идвай с мене. Моля да фрасна в лампата. Чакай. Моля да пусна по стълбите. Добре, извинявам се. Опа. Добре, айде. Айде, заминавай. Сега какво искаш? Но трябва да ти слагам плюшкина играчка. Чакай, хора. То нали приказката се разказва за котка. Значи може би котката, аре. Слагаме котката. Айде. Добре. Значи това е правилно. Добре, айде, лека нож, бебчо. Това беше малко странно. Добре, сега пак трябва да сядам на диванчето. Айде, да гледаме телевизор. Не, няма да го купувам толсти 4000. 47 лева не ми се дава. Добре, сега какво правим? Какво е това? Кръгче. Това нещо е за зареждане нещо. В Фави ще откриете... Хора, пак казвам, много се извинявам за рекламите. Казах, че ще прекъсвам. Какво е това, бе? Махай се. Вечер втора! Иху! Хора, успяхме! Добре. Сега, какво правим? Тук ли трябва да дойдем? Къде е бебето? Не трябва ли да го вземем? Хора! Аз бебето не мога да го сложа в печката. Чакай, ще го направим след малко. Чакай да вземем това. Опа. Това ще що са. Какво стана? Тук ли? Не мога да отворя. Перфектно, сега го няма. Къде мога да е? Да не е тука. Няма го. Да не е тук вътре в фурната. Пак го няма. Тук да не е. Хора, къде е това? Да не е тука. Що ли вечера? Добре, знам го. Малко се страхувам. Добре. Отварям. Бебо, ти не беше ли горе? Добре, пак ще нахрана, бе. Айде. Моля, спреш да се насираш. Да те удара. Туалетната... Не, чакай, бе. Аз не го спусна да...
Айде да видим какво стане. Отваряме печката. Какво ще стане, хора? Много ми е интересно. Добре, ти стой там. Ай, чао, бебо. Какво става? Я гледам. О, мама! Бебо, ти щупи чаша. Бебчето троши чаша. Добре. Айде. Какво това? Чакай, какво това? Чакай да сложам така. Айди, падай. Що ревна? Хубаво, айде, отивам да те сменям. Хубаво. Айди, идвай тук. Заминавай. Ох, бебо, айди. Така, стой там. Айде. Хора, какво са, бе? Гащите тук що му оживяха. Идвай тук. Къде си това, бе? Идвай тук. Къде е това, бе? Къде е? Дела тук. Стой. Дела при мен, бе. Учила, за какво си ти учила? Къде за мен? Ей! Това влезе в заключената стая. Да видим ли какво? Това е на майката и бащата стаята. Ела тука! Ай, бая лош беше. Хубава стаечка, ладно. Ако стане нещо опасно да струшим прозореца на това. Добре. Може би ще го запомним. Чай да заключим така, да ни забележат нещо. Овчайчето и го изтървах. Дай ми го. Дай ми го, де. Айде. Идваме тука. Слагаме го. Добре, айде, това беше. Това беше лесно, хора. Хора, видяхте ли го това, бе? Той имаше такива очи, червени очи. Що не ме слушаш? Я отивай нагоре по стълбите, самичък. Айде, бе, отиви си стаята. Нали мога да вървиш? На как се телепортираш? Айде, като мога да се телепортираш, отиви в стаята ти. Хубаво, айде, ще закарам. Ай, заминавай там. Мукни. Значи, гледай това какво е яко. Пак трябва да ти чета приказка. Значи. Принцът и зайчето. Почваме, айде. Бла. Какво направи, бе? Как ми шути книгата? Сега пак трябва да ти слагам. Иначе този път най-вероятно ще е заек, а що ме приказка за заек. Заминавай. Заминавай там. Заек, слушай, ма. Заминавай, като ти казвам. Слив ли си? Сега моля да си довършим приказката. Разгеле. Хора, от сега ви казвам само, че... Бя тихо. От сега ви казвам, че част втора няма да правим, ще е само до част първа, само да знаете. Защото аз преди да отворим играта, чух, че има и част втора. Добре, айде, бла, бягащо зайче, това бе. То спи, добре. Излизаме, да видим какво ще стане. Затваряме вратичката и заминаваме. Идваме и тук долу. Пак трябва да седаме тук, на това. Чилваме си тук. В този днес, бе. Какво това е? Отваря. Това бе. Това е тостер 4000. Значи родителите са си го купили. Ето го това, но не. Това на телевизора, бе. Това ще опадна по стълбите, чакай хора. Това ще опадна по стълбите, бе.
Зайче, идвай тук да се чуваме двамата. Какъв е това, бе? Скибич тойлет? Какво е това? Какво е това, бе? Камераман ли е това, бе? Скибич тойлет? Какво беше това? Зареждане пак. Хора, най-вероятно пак ще има реклама, най-вероятно. Не съм сигурен. Ама може и да има. Нямаше. Но още трета. Пак сме тук. Сега... трябва да гледаме телевизора. Опа. Грамотевица ли ни удари апартамента? Какво стана, бе? Грамотевица ли удари блока? Виж това. Добре, бе. Най-вероятно сега пак ще го намая. Раз, два, три. Тук си. Айде, успокоявай се. Не трябва. Виждаме, Бебо спи. Лека нощ. Добре, ние пак слизаме тук долу. Сега. Искам да си направим нещо да ядем. Ето ми го тостърчето, бе, хора. Сега какво трябва да правим така? Това ще не е напълно затворено. Така, затвори го. Обичам, когато си разстроен. Тази реклама... Мраза реклами, хора. Да. Има хляб тук. Да си го сготвим. Готвим. Изстрелваме! Добре. Готино, ама къде ни че е хляб? Що е това? Добре, сега какво трябва да правим наистина? Тук слагаме това. Тук трябва да вземем неща. Чакай. Харесвам кашкавал. След това шумка. След това пак кашкавал. И пак шумка. Затваряме това. Опа. Направих Battle Flip обаче с шумка. Бе, що го изтървам това? За пети път го изтървам. Това сега е качения, между другото. Добре, оставам. Отварям хладилника. Трябва да сложа хляб. Добре, слагам. Сега мога да направим. Айде. Уф, какво става, бе? Това ме стресна. Не храниме. Какво това, бе? Това не е Спайдермен. Добре, сега мисля, че трябва да вземам това. Хора, защо ходилника е толкова дълъг? Трябва ли да го взема? Добре, айде, взимам го. Не искам, ама трябва. Добре. Това беше лесно. Бебо, не! О, не. Какво бе? Бебето. Ето го млякото. Как трябва да го вземем? Това малко изгледа като гъс. Добре. Добре, това го знаем. Това. Някой си оставя пицата. Добре. Тук цялото замразено. В този хладилник. Тук не мога да намеря млякото. Къде е това мляко? Наистина хора. Ето го. Сега трябва да повах.
Тук правим лупинг. Значи ето го газа. Значи ние тук ли дойдохме? Значи ние... Там има задъмнало. Това е пицата, ма как да изгледа? Не знам. Врата. Тук реши изкара. Има врата. Ама. Добре, ето. Щастлив ли си? Добре, насра се. Бебо, малко се страхувам. Добре, аз мисля, че има някакъв джумпскер. Добре, няма. Добре, това бая ма стресна. Какво става тук, бе? Махи са, не те искам. Благодаря, че. Какво има тук? Трябва да взема луна, бебероната. Тук ли трябва мина? Трябва да взема луна, беберона, хора. Бързо. Трябва да взема бебероната. Тук. Еди. На майко! Прибирай се веднага. Взема бебероната, бързо, взимай. Давай, че всичко ма цели. Всякакви играчки. Махса! Добре ли си? Трябва ли да те сложим в печката? Да те събуда ли? Чая го събудим. Айде, готви са. Баскетбол. Добре, значи още спи. Къде е спящия красавец? Къде изчезна? Изчезна? Тоя! Ето. Твоята глава като камък да изтуши 5 часа. Не бе. Остана. Приказка. Ти по що ме гледаш? Какво искаш? Дай за меня. Не, още... Какво това, бе? Чета, хубаво. Добре. Сега какво правим тук? Четем. Тихо. Какво това, бе? На майко! Къде е бебето? Как се озова там? Добре, бебо. Какво правиш? Хора, какво става? Какво става, бе? Не. Какво става? Искам обратно долу. Добре. Лека нощ. Лека нощ. Яко. Това ли беше играта? Какво става? Какво ми стана с играта? Пак ме зарежда. Да видим какво става. Акт 2. Хора, няма да правим акт 2, както аз ви казах. Дано да ви е било приятно и довиждане.